Но наскоро господин Цанов качи клип със същата тема и поради тази причина децата започват да търсят някакъв модел на поведение, някаква фигура, като го правят на 14, употреба на наркотици, алкохол, цигари. Ние сме в една държава, те мрънкат, че всичко това води до едни негативни резултати за всички. Здравейте на всички! Предполагам сте видели какво е заглавието. Този клип, по-скоро идеята за този клип се зароди преди няколко месеца, но наскоро господин Цанов качи клип със същата тема, която ме провокира и аз да направя това видео. Радвам се, че някой в BG YouTube най-сетне засегна тази тема. Ако не знаете за какво става въпрос, долу в описанието ще оставя линк към видеото на господин Цанов. Препоръчвам ви да го изгледате и след това да се върнете тук. Като предварително ще вметна, че това не е някаква лична нападка към определената група хора. Просто изказвам мнението, как аз виждам нещата. Това го правя с цел на превенция, да помогна по някакъв начин, за да може да имаме едно по-добро и сплотено и развиващо се общество. Направо преминавам към същинския проблем в днешното видео, а това е деградацията. Липсата на образование, която наблюдавам, играе ключова роля в цялостното поведение на съответните деца, тинейджери, въобще подрастващите. Говорят както си искат, действат както си искат, без въобще да им пука за последствията, но и липсата на възпитание също влияе. Не е единствено само в тези институции, училищата и така нататък. Родителите са прекалено заети да работят, да осигурят добро бъдеще на децата им, в което няма нищо лошо, но въобще не си дават сметка и не обръщат внимание на децата си да прогресират личностно. И поради тази причина децата започват да търсят някакъв модел на поведение, някаква фигура за подражание. И какво имаме в днешния свят? Имаме социални мрежи. Ентертеймента цялостно е виновен за всичко това, защото замислете се малко ентертеймента какво пропагандира. Той пропагандира секс, насилие и простотия. Тези три фактора продават. Порно, социални мрежи, видеоигри, музикалните клипове дори. Всичко стана все толкова забито в тези технологии, в екраните. Няма някакъв усет за физическото. Хората стават все по-антисоциални. И оттам отиваме към другия бич, а именно тровенето. Тровенето под всякаква форма. Употреба на наркотици, алкохол, цигари, стимуланти, вредна храна и като го комбинираш с недоспиване, това уврежда много сериозно психиката и въобще тялото. Никой не си дава сметка, че това не е един божий дар, да го наречем. Тялото, мозъка, въобще душата. И с всички тези неща, които изброих, ние унищожаваме този храм. А тялото все пак е нашия първи дом, то се остава с нас докато умрем. Всичко това води до зависимост, която води и до смърт, разбира се. Но тя е бавна, тя не е на момента. И много хора, които ги употребяват тези неща, аз имам такива познати. Питал съм ги директно, те ли е страх, че утре може да си заминеш и така от нищото заради тези субстанции. Отговорът е не ми треме. Това са често хора, които имат много проблеми в личностен план, които нямат никаква ясна изразена цел в живота. Живота им е празен, те често са и самотни и това води до слабост. И чрез употребата на тези забавления, те искат да замаскират проблема. Сега преминаваме към малко по-пикантната част, а именно женската аудитория. Чрез това постоянно разговане, деморализация и тяхното на неприлично поведение, ако мога така да се изразя, създава много проблеми в обществото, защото когато една жена го прави това нещо, в случая те са малки деца, не го осъзнават и като го правят на 14, всички тези глупости и след 10 години, може би малко повече, когато навлязат в един друг етап на развитие в техния живот, когато искат да имат семейство евентуално, никой мъж няма да ги иска, защото
За нас мъжете е важно миналото на жената и ако ние сме наясно с него, няма да искаме да имаме нищо общо. А това пречи въобще да се борим с демографската криза. Да, може на някой мъж да му е забавно за момента, но познайте какво, вие ще бъдете използвани само за да се задоволят някакви нужди и никой няма да иска нищо сериозно от вас. И така всички сме прецакани. Не вие, а цялостно. Постоянно наблюдавам някакви движения за разединение, всеки се кара с другия. Ние сме в една държава, те мрънкат, че единия от този отбор, другия от другия и започват да цялостно безредие, бой, псовни. Не стига, че сме малък народ, толкова много етноси ни наблъскаха последно време в държавата. Аз не знам дори колко процента сме чисти българи, ако мога така да се изразя. За пример ще дам Япония, тя е може би 98% чистокръвни, ние тук най-вероятно сме 60%. Както казах, малък народ сме и е важно да сме единни, за да се бутаме напред. А то се оказва, че никой не му дреме за другия и деградираме все повече и повече. И заключението е, че всичко това води до едни негативни резултати за всички ни. И после не се чудете защо животите ви са смотани. Замислете се малко. Това, което правите, как ще ефектира върху околните, върху хората, които ви обичат, уважават и ценят. Дали ще са щастливи от този факт, че се самоубивате. Надявам се да съм дал малко храна за размисъл в днешното по-кратко видео. Не съм го направил с цел да обидя някой, а напротив, както казах в началото, искам да помогна да бъдем една единна нация и да движим България напред. Това е. Чао!